И здравейте YouTube, аз съм Gamer152 и днес ще кача това видео в канала на Dani BG Pro. Това е първият клип на момчето и нещо му бъгнах микрофона и чакайте малко само. И някакси не може да го оправим, заради това аз ще заснема първият клип. И така, това ще е туториалче, в което ще ви покажа как да забързате своят компютър. Като за начало отивате в старт и пишете тук config. И влизате в System Configuration. Нека да изчакаме. Ето го. Тук, ако ви е на Normal Startup, вие ще го направите на Selective Startup. След което отиваме на Boot и на Advanced Options. Тук слагаме отметка на Number of Processor. Ако имате повече от един, го правите и тук на Maximum Memory. След което даваме на OK даваме. На Service тук не пипаме нищо и отиваме на стартъп. Тук оставаме да ни се стартва само антивирусната, всичко друго изключваме. Това наистина помага при забързването на игрите и дига FPS-а в игрите. На компютъра забързваме, така. И давате на приложи на OK. След което отивате на компютър, на свойства и изчакваме малко само да заредим. Така. Отивате на допълнителни системни настройки, на производителност на първите настройки и го правите на гласи за най-добрата производителност, след което отбелязвате разреши съставането на работния плод, разреши прозрачно стъкло, показване на съдържанието и прозореца по време на плъзгане, показване на сенки под прозорците, използване на падане на сенките за етикети на иконите на работния плод, използване на визуални стилове и бутони и изглаждане на ръбове и екранни шрифтове. Така. И след което давате на OK. И да. И компютърът ви става бърз. Следващото нещо, което може да направите, е да цъкнете стар бутона и R, или да дойдете тук и да напишете Run. И ще ви се появи момент само. Ето това прозорче. Тук пишете Prefetch и давате на OK. След като влезете в тази папка, изтривате всичко това без папката Readable. Ето сега ще ви покажа, пред вас ще го изтрия. Това са ненужни компоненти на Windows, които забавят сериозно работата с вашето PC. И да изпразвайте винаги кошчето. Сканирайте поне веднъж месечно и използвайте добра антивирусна като Microsoft Security Essential. Тя е много добра и няма да ви бомбардира с някакви си реклами там. Така, следващото нещо е да натиснете отново с бутона или да напишете изпълнение там. И пишете %temp%. Така. Тук триете всичко, което ви даде, защото някои неща, разбира се, няма да ви ги даде. Сега ще ви покажа. Така. И давате на пропусни. И да, ето. Това не ми даде. Така. След което отново отивате на отивате в компютър. И на локален диск D с десен бутон на свойства и на почистване на диска. След което ще започне да почиства вашия диск. Това също намаля лага в игрите и забърза компютъра. Приятели, дано съм ви помогнал. Ако е така, абонирайте се за Dani BG Pro, т.е. за приятелят ми. Ще се видим в следващите видеа и до скоро.